Баба Ванга. В Боби отива и ги пита тия батковци колко е входа, нали, нещо такова, почва да им говори някакви цигани. Те почват си правят ташак с него. Се, аз им викам има ли някакви мацки, кой набор се той вика някакви големи, аз викам си падам по-малки, някакви такива работи, се. Някакви такива простоти, те го изгледаха тъпо. Отидохме, нали. Отидохме. Нали, Боби, фаща един шот, защото нали, платихме си вече. Вие през това време Иво нещо им говореше през това време, докато аз пиех шотовете. Да, докато Боби си пие шотовете, Иво там лавше нещо, не помня хубаваше. Боби през това време грабва 4 или 5 шота, някакво такова. Направо, вие докато ги занимавате там с глупости, аз си надърпах яко шотове, човек. И те се усетиха към края, вика да ти поправиш, човек. Да, седи така и буквално те щига му се скара. Те му се скараха, да? Да, аз си пиех, не ми пукай. Какво е, човек? Аз съм си платил, човек. И такъв накрая ми казвам, ай, още 2 лева, човек, за шотовете. ама, добре, че им дарах 2 лева за шотовете отвънка, защото вътре един шот. Вътре един шот беше... Какво? Вътре... 300 лева. Вътре, водчицата, щом ти беше 8 лева, брат, смете. Да. Водчица 8 лева, минералната вода беше... Такия, те, нали... Питам... Ски сядаме на сепарето и тя вика, си поръчате ли нещо тия неща тук и гледам нещата са пуши селя. И ми викам, не, тя като аз се преместете там, не се преместите там на едно място. И ми пита, какво ще искате? И нали така, Влади и мама, те не са се напили. И викате, и за мен една водка малка, и за мен една водка малка, и нали тя ми вика, 8 лея. И аз така викам, със си ба майка, аз няма 8 лея за водка, човек. Само вика, колко е минералната вода? И тя вика 2,50, аз викам, дай ми една минерална вода. Така обаче аз вече съм пиян, човек, но още не ми пука какво ще пия в тъпата дискотека, бе. И по едно време те спряха си пият водката, не знам, ще аз си от водката им пих, човек. Да. Аз буквално забравя, че си бях поръчал водка и си оставам на това на мазичката нещо такова. Влизам по време, нещо също. Гледам там, защото нали имаше някаква какичка да си денсеше. Някой. Гледам. По едно се обръщам към масата, водката ми я няма. И се чуя какво става, питам и го, къде ми е водката? И то, не знам, човек. И той не знае какво става, той как си държеше чашката, няма я. Нали ти неговата ли спи? Еми, не знам, че. Ти май неговата изпи. Двете водки пих, ма не знам дали съм ги изпил и двете, не си помня. Май ги изпи, напомня. Ма слушай, кое е най-експлозив? Седиме в дискотеката, аз буквално умирам от скука, значи не ми е било толкова тъпо, не знам си от колко... Аз и Иво си денсиме там нещо. Той със Иво си денси, нали, някакво time of their life, нали, нали. Аз седа така, буквално съм се облегнал на масичката, гледам на кръв. Къде някой ми каза нещо, аз не го поглеждам даже. И то буквално в дискотеката бяхме... 10 човека. 10-11 човека, някакъв там. Бяхме 10-11 човека. Е, вие много хора сте били. Да, давай сега се нали, нали тръгваме, влизаме в дискотеката, вика споко, много яки путки има. Релсите не са така, пичо. Ще ги оправим. Как се, нали. Тръгваме. Нали, те си денсат. Аз още да гледам там някакви цигани и Боби вижда някакви момичета скопки. Ха-ха. И вика, нали идва до мен и вика, тия кой набор си според тебе? Ма той Боби се е нагърмял вече. А да че не ми пука, брат, аз чака се заговоря даже и с... Попално не му пука. И аз се така гледам ги, нали аз не ги виждам много хубаво, защото отвътре тъмно яко. И викам, да, ама те дай им 9-5-9-3 набор, нещо такова. Боби вика, аз не дам 9-2. Отива там, бате, аз Иво седиме отстрани. Вие не знаете за какво става просто. Те преди това с Иво се надъхваха, нали, Иво вика, ара, ще ходим. Но той Иво се сдуха, брат, той Иво се сдуха. Той Боби как тръгна, Иво спря просто. И аз си отидах сам при тях, брат. Боби отива там и им вика някакви неща от сърта, нали, там, той си знае какво. Не, сега аз им викам, какво става момичета, яко е партито, нали, и те като, давай, ма няма много хора, някакви такива неща. И аз викам, тук с моите приятели там, ония сърдите и ония деци танцува. Се бяхме обзаложили кой набор сте и да видя дали ще спечеля една безплатна напитка. Нещо към каза, нещо за пиене. И нали такова, той един я заложи 9-5, аз заложих 9-2. И нали та нещо ми разправя, някакви глупости, не спам фатушко. Та викам нали кой набор сте. И тя е кае ми 7-6 набор. И аз викам, искате ли после нещо там да дойдете с нас в хотела? И тъй като не, имаме си деца.
И аз така вече съм учен, че знам, че не нищо не мога спечеля човек. И гледам обаче пушат парламент човек. Ека, моля поне една цигарка. И така, да, аз така взех си парламента човек, поне уиннах една цигарка парламент. Да. И в същия момент, нали, се връща някакво такова, ама той не да ходи нормално, той си денси към мене. Аз си ходя към тебе. Аз си денси към мене. Идва към мен, аз викам и кой на върса? Той денси, не ме чува, викам, кой на върса? И той, а, 7-5. 7-6, брат. 7-6, 7-5, 7. И аз буквално се отчаивам вече и се чуда какво правя тук, защото, нали, от тия 11 човека, където бяхме вътре, имаше някаква, дет беше сигурно на 30 и нещо с майка и. Да, аз си мислех и не да заговоря, ама, ама Иво, сеш се, жалък ти, сеш се, само аз бях някакъв такъв много надъхан човек. Мен ми беше тъпо, не ми се занимаваше като цял. Нали? И... Тя си денсаше, бе, брат! Не е пукала, ти сама. Не е пука на нея. Тя буквално сама си денсаше. Само цял дискотека. Е, аз, Иво. Трима човек. Тук там нещо такова. Тя си денсаше, брат. Тя някакви такива самба, това мова, някакви ти да не прави, дето сам съм ги виждал. И аз такъв... Знаеш какво, ти не беше с нас, ти нали седеш там. Аз викам си Вара да отидам да зарибяваме някакви мацки там. И сега ще се тръгваме с Иво, нали, обикаляме с дискотеката и виждам, викам имат тия на бара, искаш да ги заговорим тия на бара, чек. И той вика, а не, чек, аз се връщам, някакъв такъв идва към теб. Обиколихме диск... Аз си спомням, чекай, да. Аз си спомням, ми каза така. Вика, е, сега с Бобо ще ходим и ги заребяваме, ето нези там. Такова височи. И такъв, гледаш Сиво... Аз нищо не виждам, разбираш. И нали си отиваме там, човек, и само обиколихме дискотеката и се върнахме при теб, бе, но се сдухата. Да, аз видях, бе, ще направите някакъв кръг. Някакъв кръг направихме си да идваме при теб, Ле. И Иво, нали, идва такъв, аз го пежам, викам, какво стана, бе, той? Зави, чек. Вика, не ми се говори с това. А за ония циганина в Кенефа, чек. Значи първият път имам в Кенефа, няма никой, чек. И само по-навре, втория път отивам до Кенефа, някакъв циганин нарежа някакви салфетки и вика, бате, туалетната е 50 стинки. Аз викам, чек, аз вече влезнах в туалетната, той отеняваше и си влезнах безплатно. И някакъв такъв вика, добре, бате, другия път, дай 50 стинки, болете. И аз някакъв такъв взех някакви салфетки и си влезнах в туалетната, чек. Ма не му дах 50 стинки. А имаше някакви бокуци, дето се опитаха да се натискат с една от там момичета, дето работеха там, сеща. А, да. Ти май не беше там. Е, тия... Май бехме, аз не, ти не ги виде. За кога? Защото аз и Иво бяхме до Кенефа, защото на него май му се драйвше ли, дезам, защото му стана гално на корема. What, mate? И аз отивам просто я така се изпикам, защото сигурно бях изпил... Бях сигурно похарчил някакъв към 30 лева за минерална вода. Нали, и ми се пика на животно и влизаме с Иво. Не, аз си върша работа, той там нещо прави си, че драйфа не се и драйфа вече. И нали, излизаме, той бърза да отида към тебе, някакво виждате се там, отидете някъде. Аз седа обаче Кенефа и нали, там си мя ръцете и гледам, зад мен е там някакви чичковци, ама баш чичковци, бата, някакви боси глави. Отива до едно момиче, да работи там и само, маце, драскаш ли, някакви такива глупости. What? И тя седи така гледа ги и вика, оф, я се разкарите някакви такива глупости. Ифа. И те някакво са нахални, разбираш ли? Отида до нея, някакво прегръщат си и я викат, аре бе! Показа, че. Аре бе, тази вечер ми си яде, фуваше, котешко. Или нещо такова. Уоо, wow, брат. Тя си гледа ги тъпо. Опита се прасне шамара на единия. Обаче не стана, ще ти фана ръката и накрая там някакъв друг чичка дойде и те събраха пълно чичко с цивата. И аз седа там и се чуда какво се случва вече, разбираш? Защото буквално беха супер много чичко, че някакъв 10 чичковчи. Чичковчи. Нали се чуда какво става? И по едно време идва главният чичко ли, да я знам. И то главният чичко им се скара, човек, сеш си. Nee. И като им се скара главният чичко и те вече престанаха да качат, защото... Да, значи баш главният чичко, човек. Баш чичкото е това. Чичкото. Това е чичкото. Разбираш? Найс. Аз седа така, бата, и той... и слушай, той един я ме гледа. Вика, момче, колко си? Аз след така гледам, викам, ме... 16. И той, а, добре това. И да знам някакво такова.
Това може стара от тъпо на човек. О, не, човек, влакчето тръгне едното. Край. Не, викам главниче. Знам как ще се казва този епизод. Главничичко. Главният чичка. Апостареловете човек. Е това нещо, което, знаеш колко трудно ще ги оправя? Да, защото ни трябва много Stone Bricks и много сложно ще го направим. Е, бат, просто аз съм вече до степента, дето отстрани на стените има вода. А, това ще го правя много трудно. Да. Май ще трябва да го правим извън кадър, човек. Да, ще трябва извън кадър да го оправим и да намерим някаква друга работа, като да правим явно. За сега, ама ние първият коридор го оправихме, стените поне. Е, сега аз стоям тук още малко съм за да сложа. Уу, хедшот! Поглежа, брат. Какъв хедшот? На скелет на бичет. А. Така цяло на Приморско беше супер рандом всичко. Беше пари милюти. А, спомнеш си, такива, кога бяхме там на фитнеса вечерта, тогава си най-напушеняците човек и не знам къде се намира и само нали някакви клипче снимам с поко пича, не сме напушени и държат телефона на обратно човек. И тия някакви си цъкат там на уредите човек и някакви пичове отиват нали там и над покрай нас и си пуснали на Криско там, видимо доволни какво си пуснали? Да, видимо. И сега някакви пуснали си и ние всички си пеем там и те си минат покрай нас и ние заедно с тях си пеем палим, палим, покажи на тия. Някакви много рандом хора, чек. Не, ми познаваме, бата, имаше едни пичове, дед как аз и Иво, защото отихме до диванчето, ти тогава не беше.